хора! Днес ще играем Майнкрафт. Версията е едно... Чакайте малко. 1.6.1. Играем и с стара версия и да започваме. Добре. Дърво. Съм си включил командите, ако искате вижте. Open to LAN. Ето. Нямам настройки. Един клип ми заприцака. Беше ми спалнало точно до едно село. Микрофонът ми в рапса нещо се е прицакал. И зато и се прави нов клип. Копам. Тъпа джунгла са. И тук рядко ще може да намеря овца. Овци. Ресурс пак ще го сменя. Faithful. Да. Тъй, по-готино изглежда. Ето. На изи играя. Напишете ли? Търся нормално дърво. Или то няма проблеми да си взема малко от това. Чакай, ще си направя една брадва. Хоп. На брадва. Си направя инструменти. Една кирка. Една брадва и един меч. Ама няма да имам пръчки. Да си направя. Цак. Овци чувам. Охо. Вече имаме легла. Събера. Вижте си идат. Преди да пауза, ако искате и си го прочетете. И си го припишете. Не прочетете. Ела тук. Ела. Нищо няма да се стане. На два удара убивам с дървен меч. Овца. Охо. Ти го правиш, сладурке. Вау. Тук може да живея. Има храна. Бе, пръш. Хубаво ли е да живея тук? Чакай да видя. Video settings на нормал. На фенс повече ми лагва, ама графиката е по-хубава. Тъп зомби. Чувам. Крави. Кръвошарки. Лак. Спика ми. На фенси много спика. Спика ми на фенси. На фаст. Ела тука, ела крава. И от тех ще пакам. Шибан лак. Не заради чънковете. Затова ще играя на по-малък, на шорт.